Здравейте! Какво знаете за активния въглен и продукти, направени с активен въглен? Има много реклами, в които се казва тази паста за зъби или сапун за ръце или каквото и да е, че е за всекидневна употреба. Това са някакви митове, които хората просто искат да могат да се ползват всеки ден, за да може да се купува пак и пак. Активният въглен не е нещо, което е хубаво да се ползва всекидневно. Веднъж в седмицата е добре, защото може да ви изчисти от токсини и какво ли още не. Но то чисти така както от вредни токсини, така и от всичко, което ви върши работа. Така че, когато се използва всекидневно, след време започвате да имате недостиг на нещо си, някакви заболявания, защото нещо е станало. И всичко, тези неща идват от факта, че се използват какъвто и да е вид продукт за всекидневна употреба с активен въглен. Употребата на каквото и да е с активен въглен е достатъчно веднъж седмично.